Пускам Добре. записа. Да. Здравейте още веднъж на днешната среща. Имаме една така... Моля те. Една доста интересна тема. Имам си помощник тук при мен, който със сигурност ще ми помага през следващите няколко минути. Темата тази вечер е какви доходи можем да постигнем и съответно всеки един от нас да постигне, като ще разиграем няколко варианта с симулатора. Това беше една от темите на срещата 8+, която беше в петъка. Но преди това ще ви предам, така ще споделя няколко информации с вас от спонсорската линия. Първото нещо, което ни предстои в следващите няколко дни е един онлайн семинар Connect Plus, като лекторите са много интересни. Алой Сухарт от Австрия. Той е с много интересна история. Ние сме го гледали много пъти на живо и мога да кажа, че освен, че е много вдъхновяващ лектор, има и много богат и интересен опит. И другия лидер, който ще сподели своя опит, е от създателите на Network 21, великата Нанси Дорнан. Значи ще имаме тези, които ще гледаме семинара онлайн, 2 часа време, в които ще можем да се учим от едни наистина много добри лектори, уникални личности. А пък тези, които могат да посетят хибридния семинар, той ще бъде от 12 часа започва лидерската. Се отварят вратите в хотел Грами. Сигурна съм, че по спонсорска линия ще получите и самата програма. По-интересното е, че ще има и към основната среща и експо. Като има и нещо интересно, дрес-код лилаво. Експо всички гами продукти ще бъдат изложени с фокус върху Amino Advantage и подходящите за идващите великденски празници, украса, яйца, зайци и така нататък. Изобщо тези, които сте в София, ви предстои един наистина много вълнуващ хибриден семинар. Другото нещо, което трябва да споделя с вас е за срещата 8.15 Маркетинг Плюс. Тя ще бъде в май месец на 10 май. Предвид великденските празници ще се проведе на следващата седмица, а не на 3 май. Така и сега вече отворила съм си моя електронен магазин. Само да видя да споделя. Така. Да. Да споделя екран, за да покажа откъде можем да си пресмятаме съответно нашите доходи. Така. Виждате ли го? Да. Аз имаше един момент, в който редовно използвах калкулатора. В последствие започнах да стигам до едни 9% и след 9% вече не ме допускаше. Така след срещата в петък, нали, на обучението, на което ни показваше Анелия този симулатор, след това имах и един разговор с нашия по-висок спонсор Сабина Бочева и съответно коментирахме симулатора. Къде може да го откриете? На Бизнес център. Изчислете своя доход. Така. И най-отдолу Income Simulator. Така и съответно тук вече може да си разиграваме различни варианти, като аз съм въвела в първия вариант 100 лични точки и 100 точки от клиенти, като съответно сумите могат да се променят. Моля те. Добре, иди оттатък. Така, съответно, тук фронт линиите ще се въвеждат. За
Първо, тези, които имат различна ширина, могат да си пресмятат в края на месеца доходите, в началото какво могат да планират. И съответно, ако целим някакво ново ниво, можем да погледнем какво бихме могли да получим като доход. Да речем, ако въведем на първа линия 600 точки, втора линия 600 точки. Емре, моля те. Емре, моля те. Моля те, мамо. Добре, половин час. Така, извинявайте. На трета линия 600 точки и съответно получаваме 1800 точки. Така можем да си добавим още линии в ширина. Примерно това е 6%. Да речеме да добавим още 1400 точки. Съответно на 12%, ето отгоре можем да видим, 12% при една, примерно, такава ширина, какво можем да получим? 417 евро по приблизително 2 лева, около 800 лева. Така, съответно, тук отдолу можем да видим основа бронз, дохода и бронз. Ето за година е 1000 евро, приблизително. Това ми пречи. Кое ти пречи? Еми, не мога нищо да направя повече, моля те. Малко. За час не искам. Така, съответно можем да си добавяме линиите. Да речем имаме 3400 като точки. Ако сложим още една линия на 600, съответно идва дохода се увеличава 984 евро. Това вече говорим за 15% ниво. При различни ширини. Разбира се, можем да направим и друго нещо. Да увеличим екипа. Първия. Втория, съответно, и него можем да го увеличим. Във всеки един момент можем да си проиграваме различни ситуации или в края на месеца да разгледаме точно нашата ситуация и да преценим в кой екип какво можем да направим. Да речем тук 700. Тук този нека да бъде на... Така. Ето го нивото, 6700. Айде да добавим, да речеме и една линия на 3%. И можем да си завишим и нашите лични точки. На 200. Съответно и дохода ни се увеличава. Ето може да видите като основа бронз и бронз 5172 евро за година. И съответно и месечния доход, който е 1865 евро. И в съседното прозорче дава дохода за година при това разпределение на структурите. Това пак казвам са едни примерчета и ние във всеки един момент можем да разиграваме различни варианти. Съответно има и допълнителните перформанс плюс, които са за нива над 21% бонуси. Във всеки един момент можем и тях да ги проследим какво се случва.
И сега как можем да достигнем до тези доходи? Системата е съвсем проста и ясна. Нали, има и една доста интересна книжка, просто е, но не е очевадно. Всичко започва с нашата мечта, а само ще спра шерването. Като след това някой, ако има нещо въпросчета по калкулатора и мога да помогна, нали, аз пак ще се върна, няма да го затварям. Искам да покажа нещо, нали, първата точка от метода ни на работа е мечтата. Не знам дали виждате, това е книга 100 мечти. Не знам дали други като от вас са я имали както мен или я имат. Аз я имам от доста години, но от 2-3 дни съм си поставила за цел да започна да я попълвам. Тази книжка е много интересна. Първо има един календар. Значи аз съм си я купила 2015 година и почти 10 години тази книга си стои в мен. Нали, като не съм я изобщо започвала по разни причини. Може би като дете съм мечтала, в един момент съм установила, че мечтите са малко трудно постижими, докато сега март месец Симона от сцената някак си до такава степен ме жегна и си дадох сметка, че по начина, по който сме в момента, ние не можем да имаме никакъв живот, социален, семейен и както искате го наречете, качество на живот. Нали, да кажем, доходите ги имаме, но нямаме качество, никакво качество на живот. Нали, съпруга ми работи на смени, аз работя в здравната система. Мога да кажа, че заплатите първо не са високи, след това мен самата обстановка вътре страшно много ме потиска. Факта, че всяка сутрин влизам в болница, страшно много ме потиска. Дадох си сметка, че и детето ни не заслужава да живее по същия начин, по който е живял в последните години. Може би и здравословният проблем, който има в момента, ме навежда на много и различни такива мисли и ме накара да си я извада, да си я намеря тази книга, да я извада и да си поставя за цел в следващите дни да започна да я попълвам. Аз само ще ви започна и книгата, първата страница съдържа едно писмо от семейство Дорнан, великите Джим и Нанси Дорнан. Скъпи приятели, защо мечтаем? Защо се впускаме в задачи и възможности, които изискват от нас усилена работа, поставят ни пред възможността да бъдем отхвърлени и много често ни изпращат на едно пътешествие към непознатото? Защото предпочитаме да изпитаме тръпката на подвига пред сигурността на обикновеното. Защо мечтаем? Защо не? Всеки от нас има свои собствени причини за преследването на нашия независим бизнес. Повече време със семейството, да изпратим децата си в по-добро училище, да помогнем на тези, които имат по-малко късмет от нас, може би дори малко допълнителни пари, с които да платим дълговете си. Мечтите са причината собствениците на Амуей бизнеса да надхвърлят дори собствените си очаквания. Какви са твоите мечти? Всички знаем няколко неща, които ще се радваме да направим, но дали някога си отделял време да седнеш и да напишеш своите мечти? Да поставиш дата за постигането им. Можеш ли да назовеш 100 мечти? На мен със сигурност ще ми е трудно да напиша 100 мечти, но поне няколко за следващите месеци ще се опитам да напиша. Има и друго нещо интересно. На всяка страница отдолу може да видите, и тези, които имат книжката, или така ви предизвиквам тези, които нямат, пък да си я купат. Не сме ограничени от пари, а по-скоро от ограничеността на мечтите ни. Да кои? На всяка една страница има мисъл има на Нанси Дорнан: добрия живот е враг на великия живот. Имаш ли своето защо в живота, ще можеш да понесеш почти всяко как. Фридрих Ницше. Моля те, спри.
И следващото нещо, което е вече техника, нали, за мен това е най-трудната част, нали, да си поставиш мечта и да си я отваряш и да си я припомняш често. Следващото нещо вече е да изготвим списък, да поканим хората от списъка на една онлайн среща, на кафенце, на малък разговор, на една открита среща. След това да проследим, да споделяме информации от мобилното приложение, да споделим нашия опит с продуктите, нашите знания, да бъдем 100% потребители, запали ми лампа, да бъдем 100% потребители на продуктите и мога да кажа 100% потребители на приложението, на продължаващата програма за обучение. Защото в един тежък момент тя може да ни поддържа. Дори и в този момент да не правим нищо, тя може да ни поддържа, да сме на едно ниво и да успеем да излезем от там, където се намираме. И да се обучаваме. Самата програма за продължително обучение ни предоставя много теми и помощни материали, с които да работим. Съответно, ни се предоставят и различни материали под формата на книги. Аз сега ще ви покажа и една, че ми е в чантата. На един от семинарите бяха пуснали една книжка "Маркетингова кука". В нея има доста интересни стратегии как да споделяме онлайн и съответно и офлайн за самите продукти и да предизвикваме вниманието, как да грабнем в рамките на 3 секунди вниманието на даден проспект. И съответно семинарите, пак ще напомня, предстои ни един Connect, а пък дори хибриден семинар за тези, които са в София или имат възможност да отидат в София. Ами от мен това беше. Сега, ако имате някакви въпросчета по отношение на калкулатора. Ще запалиш ли лампата? Лампата светни, бе, човек. Ами аз, ако искате и тези, които бяхме на семинара, някой да сподели свои впечатления, какво го е предизвикало да си постави дадена цел или мечта. Аз мога да кажа, че след вечерта на мечтите, цялата нощ не можах да спа, даже съжалявах, че в мен не е самата книга, нали, още тогава да започна да я попълвам, както ни предизвикаха и от сцената, и както някои лидери казаха, че са писали мечти. След това в неделята целия следобед пътувахме и като се прибрах в понеделника, вече ме понесе ежедневието. И това беше така причината малко да отложа започването на тази книжка. Аз също писах много мечти, когато се прибрахме вечерта от вечерта на мечтите, но не в такава книга и ще си я купа "Живот и здраве" на следващия семинар, който мисля, че ще бъде BBS през май. Да, Има тогава е билети Less вече. Yet Now. Да. Видях днес, аз си закупих билета за хибридния, но няма да отида, ще гледам онлайн семинара. И наистина трябва да мечтаем, защото защото трябва да ги сбъдваме тези мечти с много работа, разбира се. Не само да мечтаем, а трябва и да работим. Което при нашата заетост не знам как ще стане толкова бързо, но трябва да се постараем да поработим, за да постигнем тези нива, които калкулатора е много добре направен. Аз го видях още тогава, когато го показаха на срещата, че много лесно се работи с него и може да ни даде една перспектива за колко време би могло да стане реалност това, което той показва. Да ни даде план за това как да направим дадено ниво. Но ще видим.
Трябва да говорим с Сабина каква тактика и какви стратегии ще измислим за напред. Всеки по-отделно. Да, това си е вече консултация с Консултация. активния спонсор, с който Да, работим. така е. Благодаря ти, Деска, за това, че ни представи калкулатора. Ами, надявам се да съм била Не съм го полезна, макар че отваряла, нямам тия но тук. нямах възможност. Пък и не съм се сетила да го отворя, да направя Ами една. аз редовно го отварях, само че наистина пак се повтарям, стигах до... позволяваше ми да разглеждам до И 1200 което точки, до къде те спираше? 9%. И какво се Моля? оказа, че те спира? Какво се оказа, че те спира? Ами Ами, не, просто даваше ми едни отваряме друг. ограничения. Другите линии трябва да се Не, отворят. не. Това Не, е. на Даваше друго само място е до 9. отваряла просто. Ти Аз си не знам отворила другия. дали съм влизала от неправилното място или не знам каква е била причината точно къде съм попадала, но ме спираше до 1200 точки. По-нататък не ми разрешаваше нищо да правя. До ниво 9%. Защото си отваряла на друго място. Не този калкулатор. Има друг калкулатор, който е до 9%. Да, най-вероятно. Да. Предизвикателството на Бойко за експрес клуб е наистина голямо да се прави. Ние самите да бъдем експрес клуб, де-факто. Но не знам, не помня до кога беше, до август или 6 месеца от март месец. от март месец, значи до август. Да, в септември ще Благодаря бъде ти, от защото май събитието. Събитието, за което да. Значи един месец сме пропуснали. Добре. Припомнете го, не си спомням какво говори Бойко за предизвикателства. То го имаше изпратено на имейл преди известно време от Сабина. Не е обявено сега. Трябва да го имате на имейл това Да, предизвикателство. има го. Има го Със предизвикателство. сигурност го имате. Мисля, че може би преди уикенда беше Преди изпратено. семинара, да, и сега ако успея да го открия, точно ще го изчета. Не го откривам. Беше отдавна. Ето, бърз растеж. Така, минимум 2 месеца на ниво експрес клуб по квалификационни критерии на Network 21, 100 лични точки, 6%, минимум 3 крака с 100 лични точки, абонат на N21 мобилен план с абонамент, период от март до август 6 месеца. И съответно в самата табличка са посочени къде точно трябва да ти е експрес клуб, за да можеш да се квалифицираш за събитието. Сега се сещам, че за да получим тези доходи, освен да спазваме системата, рецептата, която ни се препоръчва, е важно и да бъдем активен ключов сътрудник. Или да отговаряме на точките 100 лични точки, 100% абонат потребител, минимум 8 маркетинга, минимум 8 срещи, било за продукти, било за представяне на самата бизнес възможност. И съответно да се обучаваме. Така е, да. А друг някой на семинара дали започна да си пише мечти?
Аз не ги довърших. Трябваше да направя 100. Поне половината съм ги написала. Мисля, че ги броих към 50 и няколко, но повече нямах възможността да седна спокойно да помечтая. Просто Мгм. ежедневието ни е Само страхотно.